до всички скараджи. Представям ви този комплект за скара, който всеки самоуважаващ се скараджия трябва да има. В комплекта ще намерите всичко, което би ви било необходимо, за да правите скара. Той се състои от 5 части, от щипка, от такава четка с телени влакна за почистване на скарата, от шпатула, от вилица за месо и от такава четка с силиконови влакна за мазане. Абсолютно всички уреди са изработени от висококачествена нераздаема стомана и са много добре закрепени вътре в куфарчето, за да не мърдат по никакъв начин. Като сега ще ви покажа и размерите на различните аксесуари. Всичките са с такава дължина и тук на ръкохватката, където реално хващате, са силиконови, за да е удобно. Изключително висококачествена изработка. Като цялото комплектче се затваря в такова удобно куфарче за съхранение, което можете навсякъде да вземете с вас. Изключително готин комплект и супер намален. Ако искате да се здобиете с такъв, ни се обадете на телефонния номер или поръчайте директно от сайта ни.